Да. Започваме с първата лекция вече от курса. Вече след Course Introduction, която е всъщност за функции, доста неща за функции. Тоест деклариране, function expressions, които са пак функции, които не, просто ги създаваме като експрешени, т.е. малко ще покрием и анонимни функции такива, малко присвояване, това да ги разхвърляме наляво надясно, и if-ита, което всъщност if-и ще видите какво означава. Това ми вече сте виждали, както да е. Там, вече сме имали лекция в JavaScript Fundamentals, какво са това функции, сега ще поговорим малко повече неща за тях. В смисъл, може да го приемете като преговор и малко надграждане. Съответно, function обекта, който се използва за да се създадат функции, какво друго ви предоставя. Там ще видим, че има някакви неща като точка, length и така нататък. Та, накратко ще покрием как декларираме функции, какво ги правим като ги декларираме, какви пропъртите, методи имат, така нататък. И вече какво друго мога да правим с тях, като за примери, нали, мога да се даде, за пример, рекурсия, мога да пробваме да местнем няколко функции. И също много ще си говорим за тези if-ита, които всъщност вече може би сте се досетили. Това е, е това последното нещо. Immediately invoked function expression. Тоест, ние ще създаваме функция, това ще бъде expression и веднага като се създаваме, ще извикваме. Тоест, ще слагаме едни скоби. И това е. Така, добре, какво са функциите в JavaScript? По принцип функциите, то даже не само в JavaScript, навсякъде, са части от кода, нещо като подпрограми, които, нали, отделяте си от програмата, за да може да ги извиквате. Нали, не да хванете 20 реда код, да ги копирате и да на 10 места и да реплейсвате някакви часовца. Примерно, може да си изведете тези 20 реда код, нали, в една функция и това нещо, което се променя, да ви бъде параметър. Вече да извиквате просто функцията с съответния параметър. Не е нужно, нали, всеки път да преписвате, да измисляте всичко наново и така нататък. Та защо имат параметри? За да може да ги променяте. Тоест, те са нещо полезно. В JavaScript всъщност параметрите може да са от всякакъв тип. Какво значи всякакъв тип? Еми никъде не казвате това ще е число, това ще е или какво си. Казвате function приема параметър x и то x просто вече го имате. Нали, като си извика функцията, то може да е undefined, може да е null, може да е число, може да е string. Ако ви трябва да проверите какво е, ми ще проверите, нали? Имате type of, имате if-ове, може да проверите. Окей? Това, не знам, сте се го схванали. Така, видяхме, че има и няколко параметъра, които не ги дефинирате вие, но те съществуват. Arguments и this. Arguments, спомняте ли си? Нещо, което прилича на масив, но не е масив. То е просто array-like. В смисъл обекта просто с пропъртите 0, 1, 2, 3, така нататък и length. Тоест може да го обходите по нормалния начин, но не е точно масив. Той съдържа всички аргументи. Това в какво ни позволява? В JavaScript може да извикваме функциите с произволен брой параметри, променлив брой параметри и по някакъв начин имаме достъп да ги обходим всичките. Имаме как. Не да си кажем хиг, запетайка, y, запетайка, z, запетайка, a, запетайка, b и така докъдето ви стигне речника. Нали? Може да достъпите всички аргументи, при това да ги индексирате чрез този arguments обект. Също така имате this, което е контекста, под който извика на функцията. И съответно по-напред, т.е. вие като напреднете в JavaScript, ще видите как много много се гаврите с този this. И съответно JavaScript чрез this да се гаври с вас. Е така е. Това е контекстът, който извика на функцията. За сега сме го виждали няколко пъти, примерно като закачаме на прототипа на масив наш метод. Нали? This всъщност е съответния масив, върху който извикваме функцията. Но ще видим и доста други примери. Така, this и argument съществуват по принцип за всяка функция. Ще видим какво са по-нататък. И какво друго? Понеже още продължаваме да нямаме ограничения с типовете, както за аргументите, така имаме и за return type. Може да си върнем, ако искаме 5, ако искаме, може да си върнем масив, ако искаме, може да си върнем string, ако искаме, може да не върнем нищо, което едва ли не е същото, като да върнем undefined. Просто ако забравим return, има един implicit return undefined на края, което си стои. Или return точка и запетая, което също е return undefined. Това са накратко функциите, надявам се всички им е ясно това. Окей? Okay? То, за какво ги ползваме? Да си преизползваме части от кода. Ако щете да
си документираме кода. В смисъл казваме, това е функцията, намери ми съответната стоеност или функцията ми направи кафяви петно на екрана. В смисъл всякакви такива функции може да си дефинирате и името им може би има нещо общо с това, което прави функцията. Нали, би било много тъпо, ако не го направите така. По принцип можете, ама както казах, би било много тъпо. Така. Съответно, как дефинирате функция, това сте го виждали, функция, име, скоби, параметрите, изреждате се запетайка и след това в кадрови скоби е тялото на функцията, където просто пишете код и за четимост го идентирате малко по-навътре. Та сега на този слайд какво е дадено? Пример на функция, която и се подава масив и намирате максималната стойност от елементите в масива. Това не е най-гениалната имплементация, може да се направи примерно 10 пъти по-кратко, това няма да го обсъждаме, но въпросът е, че ако много пъти ви се налага да намирате максималната стойност от масив, няма да предписвате ето това парче от всеки път с риска някъде да го сбъркате или в един момент като решите да е минимума, да го променяте навсякъде, просто викате макс от съответния масив. Макс, скобички така и то става. Какво е друго има тук? Има още една функция. Ей, това нещо е fat arrow function, така наречения, което пак е функция, малко по-нататък ще говорим за него и вече всъщност сме го използвали, просто понякога, особено за такива функции, които са от един statement, е много по-удобно да ги напишем по този начин. По-четимо е, дава по-експресивен запис на функциите. Така. Съответно, може да има и функции, които не се играят с това да ретърнват неща. Просто ако имаме функция, която е съобщи някаква информация, правим там какво правим, съобщаваме някаква информация, т.е. console.log, и тя няма нужда да ретърнва нещо, така че не го прави. По принцип ретърнва undefined, но това е защото JavaScript така работят нещата. Така, няма какво да ви показвам. Сега имаме един function object. Както до сега видяхме, примерно, че масивите имат един array object, стринговете имат string object, числата имат number object, нали? Така и функциите имат function object. Нали? Да, не. Добре. Така, нека сега, понеже малко ще почна да пиша код, тук ще създам едно файлче и много тематично ще го кръстя demo.js. Така. Какво имам предвид? Видяхме, че мога да правим примерно така. New number at и какво е това? Hex? Аре, node от demo и това hex всъщност е петицата рапната в обект, защото с new, нали, създаваме такива обекти. Така, подобно на този конструктор всъщност имаме и function, който нали, сега ще пробваме да напишем, въпреки че функцията 5 няма много смисъл и също не е добре да го използвате, но по-нататък ще видим, че може. Та има ето този function object. И всяка функция, като се създаде, независимо дали е по нормалния начин, по който сте свикнали, с ето така, function, function или по друг начин, тя е един вид инстанция на този function конструктор. Както масивите, нали, може да ги създавате просто с ни скоби или с ни array, или същото е. Добре, та понеже инстанция на това, на function object, той реално ни предлага някои методи, някои property-та, които може да използвате. В смисъл, дали ще са ви полезни, не мога да ви кажа, но сигурно ще са ви полезни. Така, първо, понеже са обекти, а в JavaScript, знаете, обектите са едни от възможните типове. Това означава, че може да използвате като, както по принцип използвате обекти, да ги присвоявате на променливи, да ги подавате като параметър на функция и да ги връщате. По-рано видяхме как бях написал return function, нали? Създавах функция и я върнах като резултат. Тя всъщност е някаква стойност, която връщам, едната функция връща като изпълнение. Това може да го правите. Може да ги подавате като параметри, което го правим примерно с forEach, примерно с reduce, с .map методите. Какво правим? И те приемат параметър функция. Примерно .map. Какво е да приложа на всеки елемент? И то връща, нали, нов масив, който е приложено всичко. На всеки елемент са същата функция. Окей? Тази функция, която сте подали, се прилага на всеки параметър. Това става ли ясно?
Добре, за момент си помислих, че нищо не е ясно. Така, то освен, че мога да ги разнасяме навсякъде, те имат пропъртита, като точка length, точка name, някои от тях са методи, като apply, call, bind. Според вас, какво правят тия неща? Искате ли да си играем така на малко guessing game? Или някой може знае? Знаете ли какво прави точка length? Да. Знаете, колко яко. И какво като знаете? Добре. Сега, примерно ще направя някаква функция, поради липса на креативност ще я кръстя func. Тя ще приема x и y и ще връща x плюс y. Сега, случайно това е функция, която сумира числа. Ако трябваше да тестваме, тук може да извикаме от 3 и 7, бре 4 и 7, явно пръстите ми желаят 4. Така да е, за числото говоря. 4 по 7 е 11. Стига толкова. Добре, ние се интересуваме обаче не да от това да извикаме функцията, а да видим нейното точка length property какво е. Не извикваме, затова не слагаме скоби, искаме property, затова слагаме точка. Името на property то е length. Окей? Okay? Какво се случва? 2. Какво е това 2? Бро на аргументите. Няма да видим. Запетайка Z. Няма да използваме Z, но само ще сме го сложили и то вече стана 3. Бро на аргументите. Точно така. Един вид, колко запетая има тук в скобите плюс 1. Нещо такова. Ние можем, ако искаме да извикаме функцията и с 10 параметъра. Няма да видим. Функ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Айде стига толкова. Но тя пак ще е дефинирана с 3. Тоест точка length е броя на параметрите, с които е дефинирана. Това понякога ще ви трябва. Сега, out of the box, нали, не мога ви кажа къде веднага, но може да ви се наложи да тествате. Ето, например, ние когато трябва да пишем някакви мока тестове, ви кажем, имплементирайте функция, която приема еликви си два параметъра, ние мога да използваме точка length, за да проверим вие наистина дали взимате два параметъра. Тоест ние ще имаме тест, expect, вашата функция, точка length, да бъде 2. И съответно, ако не е, там ако не сте си записали нещо за петайка нещо в скобите, теста няма да ви минава. Не сте си покрили изискване и така нататък. Добре, това е за точка length. Точка name, мисля, че няма какво да го обсъждаме много. То е някакво доста тривиално. Защо е ли това името на функцията? Името на функцията, нали, е някакъв string. Ето, върна func. Защото е кръстих функ. Ако е кръстия сум, или примерно сум to numbers, или нещо такова, и извикам sum to numbers, точка name, нали? И съответно това нещо го преминувам, за да не хвърля ексепшени, ще върна името на функцията. Което, нали, може да кажете, ама защо го правя, не мога ли просто да изтрият това, да си сложа кавичка и да си сложа и тук кавичка. И можете, но всъщност понякога не знаете каква е тази функция, на която ще викате точка name. И ако трябва да намерите и на това, ми ще извикате точка name. Това, между другото, ще ви трябва още по-рядко от length, но е добре да знаете, че го има. Защото може да потрябва. Смисъл, примерно, ще има един случай на година, ама ако точно тогава не го направите и примерно ще стане нещо много лошо. Примерно ще гръмне нещо, знам ли. Абе, едва ли скоро ще пишете JavaScript, за да спасите вселената, ама... Така. Apply, call и bind са по-интересни. Нали? Ще говорим и за тях малко. Но, общо взето, какво ви предоставят тези методи, тези пропъртита върху function object-а? Еми някакъв начин да изследвате функцията, която извиквате. Тоест можете runtime да си обърнете функцията в string, т.е. името на функцията, съответно да получите името и да манипулирате, да си играете. На слайда беше даден един пример, ами ако имаме анонимна функция, ей това е анонимна функция, защото не сме и задали име, какво е нейното име? Undefined Anonymous, да, дай да се правим на стена богат, искате ли? Undefined Anonymous, ама трябва да е с кавички. Да показвам ли отговорът си? Празен стринг. Да, празен стринг.
Браво, Алекс, и аз на това място можех да чекна. Така, просто празен стринг. Е, това не че е много, нали, фатално и важно и така нататък. Но ако... Сега да изтрием тук всичко. Точка мен. Ами, какво е това? Ами, виждате ли да? Идеален празен стринг. Как разбираме, че е празен стринг? Еми, слагаме неща отпред. Примерно пломби, обичам пломби. И слагаме неща отзад. И виждате ли какво е между двете пломби? Нашия резултат. Така. Добре. Сега, не знам дали ще ви издъкнат други въпроси, така че аз ще си ги задам себе, на себе си. Защото на мен не издъкнаха. Какво става, ако направим пък така? Let func е равно на някаква анонимна функция. Function run. И, нали, тя функцията е анонимна, но ние сме и дали име, чрез което мога да извикаме. Е, сега според вас точка на име на func, какво ще е? Празен стринг или func? Я да видим. Функ. Да, JavaScript е едно от нещата, което винаги ви изумява. Те и долу ли са lengthy name? Lengthy name са readone. Да, не можете да изведнъж да кажете name ще е mat.random и после не леко да ви прави някакви такива неща. Тези неща са readone. Сидо, малко би било тъпо иначе. Така, добре. Понеже функциите са обекти, може да ги използваме като обекти. Тук се повтаря много... Да, повтарям се. Така че може да правите абсолютно всичко, което правите с стойности в JavaScript. Едва ли не, приемете го така. Всичко са стойности, нещата, които работят с стойности, да не, функциите също са стойности. Така че функциите могат да работят с функции, да връщат функции, да си запазвате функциите, да си правите масиви от функции и така нататък. Всъщност това има много интересно приложение, което... Може би на функционалните езици се забелязва повече, но понеже можем да някъде използваме JavaScript функционално, аз ще ви покажа един пример. Нека да имаме, как ги наричам, модификатори, що не, което ще е масив от следните функции. Примерно функция, която приема число и връща числото плюс 7. Право, пише return. Така, нека имаме функция, която приема число и връща числото по 2. Нека да имаме функция, която приема число и връща... Айде да, примерно 42. Айде, функция. Така, и сега примерно какво знаем? Или това е масив modifiers. Що не е масив, може да кажем примерно точка map. И сега да кажем, ние приемаме функция, която да се изпълни. И всяка от тези функции ще я приложим примерно на числото 11. И така ще получим 11 по 7, 11 по 2 и 42. Така че for each хикс отива в console.log.hex. Абе, console.log.hex. Така, 11 плюс 7 колко е? После 11 по 2 колко е? И после 42 колко е? И вашето предположение същото ли беше? Толкова сна, не? Особено за последното. Мисля, че всички сме съгласни. Добре. Ако искате, мога да правите такива неща. Какво друго правите, ние да кажем, че това също е функция. Мога да изнесем. Ако искате, може да се прави, може да го направим така function apply function, който да приема функция и да връща apply-ната тази функция. Върху какво? Или не знам върху какво, 11 да кажем. Apply function over 11. Е така ще я кръстим. Съответно, дали сме написали ето това тук, или ето това, оп, не това. Така, това е едно и също.
Нали? map.map приема функция. Тази функция също приема функция, която я плайваме. И в момента сме набутали и функции като параметри, много такива интересни неща. Примерно на слайда, нали, с някакво сортиране, където сме си изнесли сортиращата функция, сравняващата функция навън. Нашия е по-интересен. Така, добре. А, що не пише? Аре, къде са тия call и apply? Аха, имал ги по-нататък в презентацията, няма ги забравим. Добре, как се дефинират функции? Еми, видели сте ето тия три начина, нали? Аз ги показах и сега това е първият начин. Това е така наречения function declaration. Защо? Еми казваме, ще има функция, то като малко като нека бъде светлина, нали? В случая, нека бъде apply function over 11 с параметър f и тя да бъде ето този код, който разбира се му държа стока по-дълъг. Така, това е function declaration, който има точно този синтаксис. Function, име на функция, параметри, тяло. Имаме function expression, което също го видяхме на няколко пъти. В смисъл, на няколко пъти се случи горе-долу ето такова нещо да напиша вътре като параметър на функция, директно да го асайна, както е на слайда, нали? А може просто да напишете и да не го правите нищо, просто да си виси е така в кода ви. И подобно на... Нали, тя първите два начина всъщност използват литерала function. Това е общото между тях. И както, примерно, числата, стринговете, обектите също си имат литерал, с който се създават. Съответно, могат да се създават и с конструктор типа, с този new function. И е това нещо, може би е начинът, който ви е малко по-непознат. И нали с причина, в смисъл обикновено избягвате да ви декларирате функцията по този начин. Това какво прави? Еми, казва, е това ще са параметрите, т.е. един ще се казва message и тялото на функцията ще бъде ето този string. Което е много по-неудобно, защото трябва да набутате всичко на стринга. Нали. Как ще направим някаква такава сложна функция? Няма да пробваме. Const apply. Това ще бъде new function. Така, тя ще приема параметър hex и тялото ще бъде ето това нещо. Бреде, не hexf. Така, точка и запетая. И ето така, ще работи и ще работи, ще да не работи. Защо не го правим така? Не е четливо. Аз защо използвах тия скобички тук? Защото всъщност те поддържат мултилайн стрингове. Ето, ако искате, мога да направим така. Console.log. Хай! Примерно удивително. How are you? Примерно въпросително. Ето, може да си правим неща. Нали? Това да си е валиден JavaScript. Ето, създадохме функция, която понеже извикваме три пъти, нали, три пъти излиза hi, how are you и така нататък. Защо не го правим? Си следвате, виждате, че нещата може са на различни редове. Повече писане. Повече писане. Защо е повече писане? Кавички. Кавички. Е, иначе имаш скоби. В смисъл, дали са кавички или скоби? Трябва да използвам shift за главното F. Трябва да напиша думичката N, нали? Сега и това ще кажеш, че ти е много. Добре, защо не го използваме? Еми това нещо всъщност е string. Аз със същия успех мога да напиша Гошо, но ми е приятел. Нали? Което е толкова звънен JavaScript, колкото и Гошо. Нали? Съответно, това е някаква супер голяма грешка. А ако бях написал просто нормалното function тук скобички F тяло, Гошо на ние приятел, дрън. Нали, вече малко си личи, че нещо не е окей. Първо, че редактора ни отсетява кода на функцията както трябва, защото реално е код на функцията, не е стринг. Второ, че мога да дентира, че мога да ни изкара в някакви комплишени, че мога да ни писка там с червени точици и така нататък. Реално,
почти няма смисъл от това да го правите по този начин. Защо тези синтаксис е възможен? И всъщност в JavaScript понякога се налага, докато скрипта върви, вие да генерирате код, който да се изпълни по-късно. Е, тогава нямате избор, трябва да ползвате нещо такова. Което ще го правите отново по-рядко. Тоест, просто за сега знаете, има такъв начин, но нали, няма да се да хукнем веднага него да го използваме. Окей? Как правим повече параметри по този синтаксис? По този синтаксис, който ви казах да не ползвате. Така. Гошо не ми е приятел. Извинявам се за хората, които имат приятел, който се казва Гошо. Как правим повече параметри? Const някаква функция. No function. Аре. Така да кажем, че ще направим нещо, което взима два параметра x и y. Защо трябва да кажем какви са? За да може всъщност в това стринг, че да ги използваме по някакъв начин. Примерно, ще направя нещо, което изкарва сборен. Само дето никой не знае, че се казват x и y. Я да видим. Извикваме от 4 и 5, че няма да тръгне, няма да тръгне. Само въпрос е, ако кажем, че един параметър се казва x, то реално не знае какво е y. Или отново няма да тръгне. Y is not defined. И сега идва на така интересния момент. Можете ли вие да се досетите къде да го сложим това Y? Просто затворете се очите, посочете го. Така ли да направя? Аз така, що става? Аз не учках, смисъл, ако това се чудите. Добре, другото предложение беше е така, запетайка. И така става. JavaScript. Ще радвам се, че поне един от вас каза ужас. Са дали ужас? Абе ужас е, но... Да. Работи, нали? Ай, честито. Това е, за да не се чудите как беше. Както да направите се тая. Просто работи. Така. По този начин няма да го използваме. Нали, съгласихте се? Добре, ще използваме function с малко f. Малко f. Малко f. Така. Което може да създава function declaration или function expression. Каква е разликата между двете сега? Function декларациите са едва ли не всъщност като декларациите на функции в почти всички езици. Те представляват, функцията се създава и понеже JavaScript са много важни функциите, то ще декларира всички функции преди да почне да изпълнява самия код. Това какво означава? Че в момента, както съм декларирал тази apply function тук, това означава, че тя ще се създаде преди да се изпълни какъвто и да е код. Ето, аз се използвам тук, по-нагоре от самото деклариране, но понеже тя е декларирана, нали стига да използваме същия файл, а това очевидно е същия файл, функцията си е декларирана. Тоест, ето това, тия числа 18, 22, 42, продължават да си работят. Няма значение реално къде е файла ще декларираме функцията. Окей? Също така я правим и mutable, доколкото знам, т.е. не можете изведнъж да кажете, нали, apply, аре бе, apply function това, изведнъж да кажете, че е равно на 5, което нали не е функция. Можете. 5 is not a function. JavaScript, що той правиш? Добре, явно в JavaScript всичко може да променят. Така. Declaration-а няма значение къде е. Някои неща наистина искаме да са declaration. Нали, не трябва да го правите само защото ще използвате функцията по-нагоре, но да. Function expression-а е абсолютно същото нещо. И цялата история е, че всъщност ето това нещо също така е expression. И когато той се изпълни, стойността, която връща, е същата функция. Това какво означава? Ами, че мога да ги присвояваме, както съм направил тук. Айде, сега няма да го генерираме по този гнусен начин, но можем да направим така. Function sum, няма да го пиша същото пак. Оп.
Сега какво направихме? Реално съм декларирал функцията сам f с някакво тяло и вече като я присвоя, тя също има и, името сам функ. Сега ако напиша точка на n, кое ще излезе? Ами, зависи на кое, правилно. Добре, console.log sum func name и console.log sum f name. Така, sum f is not defined. А, честито. Sum f не го няма. Значи язък, че написахме име. Тук каквото и да напишете, малко файда. Добре, затова обикновено, когато правите такива function expression, името не ви трябва. Тоест, синтаксис вече сте го виждали, нали? И това е така наречената анонимна функция, просто няма име. Като няма име, е анонимна. Защо няма име? Защото ни трябва. Ние знаем, че този expression ще го присвоиме на някаква променлива и тази променлива почва вече да има ролята на функция. Защо? Ми функциите са стойности, както всичко друго в JavaScript. Тоест може да ги разнасяме, така да ги присвояваме и съответно всичко, където му е даден на стойността някаква функция, или то е функция. Тоест има си съответно точка name, точка length, което колко ще бъде в този случай? 2, добре. И съответно като извикаме, тя прави нещо. Примерно 4-5, сега какво ще изведе програмата? 9, друго? 4-5. Едва ли ще изведе 4-5 като стринг? Това са числа. Друго, освен 4-5? А, undefined. Защо? Undefined е верно отговор. Защо? Аха, ами тази функция return в undefined ми е конзологове на този undefined. Видите ли как има малко повече конзологове, отколкото трябва? Така че 9 е undefined. Защо undefined излиза като undefined? Ами защото като бъдето стрънгнате става undefined. Ами защото JavaScript. Така, какъв е плюса на expression-ите? Нали, видяхте как се създават, function, параметри, тяло. Ами, като начало, понеже чак тук сме присвоили стойността, не можем да извикваме по-рано. Това може да е или плюс или минус, зависи от случая. Така, ако сте извикали функцията след като сте декорирали, нали, тогава и си сейфате кода, тогава може. Така, плюс е, че понеже expression, тази функция може да извикате. Т.е. да сложите едни скобички отзад и тази функция да се извика на място. Тоест, веднага при създаването, immediately, да извикате, да инволкнете. Това са тия ифите, за които по-нататък ще говорим малко повече. Иначе казано, какво мога да направим? Иначе тук слагаме един скоби, за да стане expression. По принцип, без скобите не върви, ама понякога май тръгва, така че... Али знаете, скоби напречат. И ето, директно ги слагаме и тук 4-5. Тоест създавам функцията, на място извиквам с съответните параметри и работи, нали? Добре, сега, защо трябва да е expression? Еми, ако просто я присвоим и така, и тук може би не е зле да има... Опа, какъв е този тап? Тук може би не е зле да има една точка и запитая, защото, нали, това е statement. Но това е първият начин за expression. Бях го написал чудесно, прекрасно, хубаво. Няма никакъв проблем. Ей, това нещо да се обреди в скоби, както видяхте. Защо? Еми, знаете, че при всякакви оператори има ред на действие. Примерно, умножение и събиране. Примерно, умножението е преди събирането. Ама понякога не искаме да е така. Примерно, гледайте това игрък. Примерно, да кажем, че искаме да направим 1 плюс 3 плюс 7. Ама искаме първо да се изпълни събирането. И какво правите в този случай? Слагате скоби. Е, в случая при функциите е нещо подобно. Значи представете си, че функцията, че скобите, които са за извикване на функцията, не са същите скоби. Те са в скоби за извикване. Нали? В скоби, в които листвате параметри. Представете си, че те са някакви гадни и затова искате да сложите скобите около самата функция. Тоест, ако бях изтрила тия скоби, то, нали, работи. Обаче, ако го сложите в браузъра, и сега, нали, съответно ще видите как пак ще работи, аз ще изглеждам смешно и тъпо. Ето, тук не работи. Защо? Ми функцията иска име. Оба,
обаче, ако сложим тия скоби, за които говорех, сега изведнъж работи. Защо един браузър не е Node, съответно, който да е браузър различен от всеки браузър и нали, сапорта на всякъде е малко по-различен. Принципно нищо не ви пречи нали, да сложите ни скоби че и да работи навсякъде, иначе по стандарт мисля, че се изисква да ги слагате. Това, че в Node работи, май не е много полезно. Съответно, нали, видел съм хора, където е тази затваряща скоба, но я пишат тука, пишат я тука, пак работи, защо пак сте сложили скобите и то пак знае, че е експрешен. Браузъра просто иначе си мисли, че е декларация, а за да извикате някаква функция, то трябва да е експрешен. Нали? Викането на функция е експрешен. Декларациите не са експрешени и с скобите вие го залъгвате, че цялото нещо всъщност е експрешен. Това беше цялата шмекерия. Нали? Така, това са слайдовете. Добре. Да съответно, един вариант е да използвате скобите да направите експрешен. По-нататък ще видим, че всъщност ако правим и ето такива 1D, т.е. fat arrow function-и, те също са експрешени. Те просто са създадени за да бъдат експрешени, за да ги използвате като такива и да имат по-кратък и по-експресивен запис. Сега ще ги разгледаме от тях след малко. Добре. Дук, въпроси? Да, не? Добре. Сега, създаванията с конструктора, видяхме, че също при тях казваме нещо равно на new function, така и така нататък, което означава, че горе-долу са подобни на експрешените. В смисъл пак е експрешен, който ги създава, просто тялото се билдва динамично. Билдва се по време на изпълнение на програмата. Не, ако трябва да знаете, естествено, щом се бъдва по време на изпълнението, е още по-бавно и такива неща. Та, конструктора подава някакви параметри, който инициализира function object, някакви такива прости неща. Видяхме синтаксиса вече, даже видяхме как да слагаме много параметри. Т.е. видяхме, че както да направим работи. Не се използва обикновено, което вече го казахме, обаче ако динамично трябва да си генерирате код. Т.е. по време на изпълнение на кода изведнъж да кажете, и някакъв друг код там трябва да се изпълни. Направи го, че да го изпълнят. Нали? Направете функция от този код. Тогава ще се използва, съответно, не сега. И тук на слайда може да видите още един начин, по който може да разделяте много аргументи, може да зададете като масив. Що е ми JavaScript, смисъл, що? Така, за този function конструктор може би няма да си говорим толкова много. Добре, сега по-интересно вече за пропъртите, които функциите имат. Видяхме length и name, независимо как създадем функцията, дали ще е с декларация, с expression, с конструктор, дали ще е с fat arrow синтаксиса, това е функция, която ние трябва да зададем някакво име, за да я извикаме. Или да извикаме веднага. То тогава е анонимно, тогава ще се върне празен стринг. Това е за name-а, видяхме как работи, връща някакво стрингче. Имаме и length-а, което е съответния брой параметри. Винаги имаме брой параметри, с които е дефинирана. Може са 0, обаче да използваме arguments по някакъв начин, но пак ако е дефинирана с 0 параметра, точка length ще връща 0. Нали? Какво имам предвид тук? Ние, ако кажем, примерно това беше arguments 0 плюс arguments 1. Така. Аз реално не използвам думичките x и y тук в функцията. Така че ако я извикам, всъщност не е нужно да console.log-вам. По-скоро не трябва, всъщност console.log.length. Така, сега ще кажа 2. Защото съм дефинирал две неща, аз може да използвам две неща, но да не съм дефинирал нито едно, и тогава точка length-а ми ще е 0, просто защото не съм задал параметри в скобите. Окей? Okay? Което лоша практика ли? Да си дефинирате по този начин функциите ли? Да, ще използваме параметри. Така. Въпросът е защо... Ако имаме аргумент, си може да индексираме параметрите, защо не го правим винаги така? Защо да имаме един и другия начин и понякога да използваме дори двата смесено, а не го правим винаги с аргумент? Така правиш един вид лошо описание на функцията. Защо? Ами в момента, ако
Представи си, че това беше някакъв дълъг код. И аз погледна декорирането на функцията и кажа, аха, function, ама това как работи, еми не мога разберете. Нали, трябва да видите някой как го използва, как го е документирал или да прочетете целият този код. Така, вече след като го прочетете, да добиете представа кое къде се случва и колко параметра се ползват. Ако го напишете така, си блъскате главата. Ако го напишете по този начин, става доста ясно, че функцията приема два параметра. И вече най-съответно, ако ги използвате по този начин, четейки кода, може доста ясно да разберете, аха, тази функция изкарва сборени. Нали? Това е доста по-разбираемо. От arguments 0 и arguments 1 и празни скери. Затова искаме да го правим по този начин. За какво искаме да използваме точка length и за да проверяваме функцията, която ни предстои, дали е такава, която ни трябва. Окей? Okay? Добре, това е общо взето, което има за length и main и казахме, че анонимните функции връщат празен стринг. Точка main е празен стринг. Така, методите са по-интересни. Имаме един първи много важен, toString. Знаете ли какво прави toString на функция? Тоест, ето тук, ако бях казал toString, скоби, какво ще стане? Връща бодито на функцията. Бодито ли връща или нещо друго? Връща цялата функция. Цялото деклариране. Тоест със set function нещото, тук е едно спеш, че е сложил, дед го нямаше, ама айде здраве бе. Даже не е индентирало хубаво. Сега защо не е индентирало хубаво? Защото не чете кода, в смисъл. Това е JavaScript. В смисъл, JavaScript трябва да се компилира, Node го интерпретира. Или в случая за браузъра, браузъра интерпретира JavaScript, така че видимо е как е написано. Така че toString може да си позволи, нали, да го изписва по точно същия начин. Тоест, два нива, тук може да сложите някакви коментарчета. Сега вече за коментарите, не знам дали ще излезнат, ама явно излезат. Е, такива неща да правите. Даже ако не удържите, може да направите и така. Another function. И понеже имате функцията като string, можете да кажете, да, ще имаме една функция, която има същото тяло като тази функция. Което знаете ли колко често ще правите? Сега няма да го правите, да. Но можете, ако искате. Даже може да кажете, обърни го на стринг и тук реплейсни хикс с игрък и игрък с хикс и някакви такива неща. Става ужас и безумие, но може да го правите. Така, отново, това, че може, не означава, че трябва. Съответно, ако някой го направи, аз ще мина покрай него, ще го ударя по клавиатурата и ще му кажа, напиши някъде, това, че може, не означава, че трябва. Съответно, вие ще го копи-пейснете, но това е друг въпрос. Окей? Okay? Тъй. Така, това е toString. Как аз правя toString? Защо по JavaScript? JavaScript е интересен език. Когато събирате към string, двете неща се toстрингват и се конкатенират, т.е. ако искате, може да toстрингвате и по този начин. По някаква причина върши работа. Но, ако трябва да се чудим защо JavaScript прави такива неща, може да правите и още по-големи глупости, които пак работят. Защо работят? Не ме питайте мене. По някаква причина тези неща имат ефектите на toString-ване. Реално има, нали, доста теми по въпроса, там някакви хора са се опитвали да си правят гаври с това да събират масиви, да събират обекти с масиви, с обекти с масиви и да показват как някакви неща в JavaScript са като какво видях току-що мозъка ми нещо сигурно на късо е дал. Просто след известно време JavaScript хората имат такива ефекти. Минаваме нататък от toString. По-рано споменахме .call и .apply. Те правят почти едно и също нещо, но имат способността да им задаваме различен контекст. Т.е. да сменяме стойността на this променливата вътре в тялото на функцията, след като извикаме. Това беше цялата философия. Моля да поищрия малко неща. Така, ето един масив. Нали? Обекта. И аз изведнъж мога да кажа, че този обект ще има property,
което всъщност ще бъде функция. Ние вече ще му закачим метод, ама само на нашия масив. Така, сега какво е this? Примерно this от 0, точка to string. Какво е това? Какво е this при това извикване? This е точно така, modifiers. Тоест, у конзола логна modifiers и извикам нашата функция, ще се изпълни точно тази функция, така че this в нея да бъде modifiers. Защо? Защото функцията е извикана върху modifiers. Един вид this е нещото преди точката. Ей това, винаги е this. Винаги, когато не го смените. Окей? Токът е константа, дали могат да му се добавят пропъртите. Защо могат? Защото в JavaScript const думичката реално не прави константи, а казва, че типа на binding, т.е. прави константен binding, не константна стойност, е константен binding. Казали сме, че ще бъде в случая масив, т.е. това означава, че той ще продължи да е масив. Няма проблем да си викаме точка push, да си ги... да си правим нови криви да е пропъртите, методи и така нататък. Единственото, което не може да правим е изведнъж да кажем, е това изведнъж е друг масив, защото това е нов binding. Тук въобще сменим референцията. Ето това не може. Какво? Следователно конст, числото 5 може да е от 7. Не може. Ето, че само binding. Така. Добре, сега малко вметване за const. Const x равно на 5, x равно на 7. Сега, ако искате, може да извадим стани богаче. Работи ли или не? Така, леко казва, че не работи. Ето, сега ще ги направя да не се обичи. Сега, ще работи ли или не? Не естествено. Не естествено. Какво не е естественото? Така, в случая точно... Какво правим? Правим x равна на 7, опитваме се да сложим нов binding. А това не може, защото сме го забранили с const. Защо има това объркване? Защото всъщност обектите мутират, извиквайки техни методи, в случая нали, извикваме метод или закачваме метод. Затова се получава. Разликата е много тънка. В смисъл обектите са референтни типове, числата не са. Малко е странно и объркващо, но Const в JavaScript не създава константи. Създава константни байнинги. Ако ви е по-малко объркващо, казвайте да ползваме лет навсякъде. Ама хик сега горе, може ли да му закачим пропърти? Дали може да му закачим? Ами ако беше обект, щеше да може. Така, какво става с примитивните стойности, като ми извикаме точка нещо? Те се рапват в обект, за да се случи съответната операция. Обаче съответната стойност в случая х си остава примитивната стойност. А примитивната стойност няма новото пропати. Тоест обекта, който сме създали, изчезва. Тоест може да кажем х.тест равно на function, обаче х.тест ще съществува ли след това? Или не. И това е защото самия х е примитивна стойност. Тоест дори да направим с след, няма да работи. Това не е проблем заради const. Ако беше нали new number 5, тогава е малко по-различна история. Случая работи. С const ще работи ли? Ми ще работи всъщност, защото ние сменяме байнинга отново. Така че let и const, разликата е друга. Const прави друго нещо. Окей? Okay? Той, ако ви е по-малко объркващо, ще пише лед. Така, съответно, сега се връщаме. На нещото преди точката е this, освен ако не му кажем да бъде друго нещо. Това често има смисъл, защото понякога не закачаме една функция към един масив или към един обект, а закачаме към прототипа на масивите, примерно. Вече всички масиви могат да правят съответното нещо. Нали така? Примерно, ако бяхме казали array prototype, така, тогава всички масиви,
включително modифиърс, щяха да имат точка something, което е метод, и в него какво щеше да е this? Ай, зависи от масива, върху който го извикаме. То реално е зависи от обекта, върху който го извикаме. В случая е modifiers. Защо? Защото върху modifiers го извиквахме. Ако го извикаме върху console.log, еми console.log е метод, нали, ама той не е масив и няма да има something. Не, това го няма. Окей? Okay? Да, не? Никаква реакция. Не, не. Добре. Това, за какво може да използваме call и apply? И всъщност, call и apply са начина да смените контекста, т.е. да кажете какво ще бъде this в тази функция, и разликата между двете е много малка. Всъщност, понеже не извиквате самата функция, нали, не подавате тук параметрите, трябва да ги изнесете по някакъв начин. Тук и казвате какъв да бъде съответния this, а тук и казвате параметрите. Това е разликата, никой ги приема като параметри един след друг, просто изместени с един, т.е. добавяте контекста като най-ляв параметър, а точка apply трябва да пакнете всички параметри в един масив. Е, много малка разлика, но все пак е разлика. Окей? Okay? Сега, защо искате да сменяте this? Еми, айде сега ще пробваме тук. Вместо да бъде modifiers, this ще ни бъде, да кажем, някакъв масив, който има стойностите 5, 4 и 7. Modifiers има метод something, нали? Така че ще се извика. Този метод something ги извиква на така, че this му да е този масив. Айде, даже мога да проверим и параметър какъв е. И тук ще кажем един параметър. Така, съответно го извикваме с параметър 3. Какво ще изведе тази програма? Моля? Тук ще изведе 3. Защо? Това е параметър. А тук какво ще изведе? 5. Само 5. Само 5. Защо? Защото нулевия индекс, най-първият елемент на масива, обаче на this, на контекста, който ние изрично сме сменили до онзи масив с 5, 4 и 7, чието първи елемент, т.е. нулев елемент е 5, който тук, нали, като го стръгнем, пак излиза като 5. Са петицата, колкото и да я мажете, са петица. Окей? Така, същия номер мога да направим и с apply, и с единствената разлика е, че всички параметри трябва да ги подадем в масив. Масив. Така, което, нали, че работи, работи. И защо излизам define-та ми, функцията ни не връща нищо. Ако връщаше нещо, тогава щеше да има и това ефект някакъв. Кога използваме едното, кога използваме другото? Според вас, кога точка колко, кога точка apply? Не точно обратното. Когато викаме точка call, ние трябва да изредим кои са всички параметри. Когато не знаем броя на параметрите, те могат да са ни събрали в масив, да, тогава ще извикаме точка apply. Нали? Да. Добре. Може да си ги пълним динамично. Може да си направим един масив, да викаме точка push, да си съберем списък от параметрите и с точка apply да ги викнем всичките. Окей? Okay? Всъщност, истината е, че по-нататък ще научите REST и spread оператора и ще видите, че много лесно може да правите масива на много аргументи и многото аргументи на масив, така че доста по-лесно ще мога да ги заменяте тия двете. Окей? Okay? Какъв бонус имат те обаче? Еми, всъщност, apply не изисква ето това нещо да бъде масив, може да е нещо приличащо на масив, т.е. array-like object, какъвто вие сте виждали вече. Така, съответно, някакви примери, еми, ето това нещо. Arguments, всъщност, е масива от нещото като масив от всички параметри, обаче това не е удобно. Защо? Еми, понеже не е масив, нямате някакви важни неща като .map, .reduce, .for each, нали?
Просто като не е масив, нямате методите на масива. Е, ние искаме някак си да го обърнем на масив. И сега, какво прави ето този интересен ред според вас? Помните ли какво правиш масив.слайс? Връждаш някаква част от масива. И ако не му дадете параметри, реално връща копия на масива. Нали? Тоест взима целия масив. Понеже всичките array-like обекти са array-like точно за това, че може да ги обхождате, т.е. да ги индексирате, имат си точка length, ние можем едва ли не с един цикъл да ги обходим и да ги набутаме в масив. Ако искате, ще направим някакъв такъв пример. Примерно function sum. Не, айде, function max element, да не е същото като на слайда. Така, и искаме да направим функция, която приема максималния аргумент от, т.е. да връща максималния елемент от всичките си параметри. Т.е. някак си трябва да вземе arguments. Така, length max element, примерно ще е arguments от 0, ще обходим всичките останали от 1 до max element, глупости, добро на всички параметри, което е arguments length. И тук да направим if max element равно на max max, може да го напишем и с if, нали? От max element и argument с текущото. Ей, това е вариант. И накрая return max element. Работи ли? Няма да видим. Console log от 28490. Колко ще излезе? 28490. Окей? Okay? Това е някакво неудобно. Защо? Еми, ако много пъти ви трябва arguments или да му изпълните някакви методи върху масиви, всеки път ще трябва да минете със това цикълче или пък да си напишете самото цикълче. Съответно, ще искаме да го направим веднъж на масив. Е, примерно ще направим така. Let args равно на масив. Ще обходим всичките аргументи и ще ги пушнем в масива. Args push arguments от i. Е, вече е масив. Нали? И вече като е масив, мога да правим някакви готини неща. Примерно мога да си направим решение с reduce, ако искате. Args, което е масив, reduce, хикс и игрек отиват в matmax от хикс и игрек, защото ни трябва от текущото и новото, ни трябва, нали, максималното. Така. Console log. А, трябва да извикам функцията, бе. Що не казвате? Reduce, ако няма начална стойност, приема първата от масива. И продължава нататък. И ето, на 9 е максималната стойност. Окей? Okay? Мога да направим и други решения. Всъщност, знаете ли, че matmax мога да работи с произволен брой аргументи? Да. Е, като имаме аргументите като масив, има ли как този масив да го направим да не е масив, да бяха много аргументи? С нещо, което видяхме точно преди 3 минути. Не слайс. Ето, apply, какво правиш? Взима масив и казва, ами това са параметрите. Нали? Тоест, можем ли да кажем mat.max.apply някакъв контекст, не знам какъв, и всичките аргументи. Просто събрани в параметър. Можем. Какъв ни е контекста? Реално за matmax няма значение. Ако искате, дайте и undefined, аз ще дам this, т.е. ще прехвърля предишния контекст, което няма много смисъл, но пак ще работи. Което е по-интересно, нали, че смисъл е, че можем директно да дадем и argument, защото е array-like objects. Array-like object. Ето така. Което пък, нали, е, от друга страна е интересно, че ако знаете ES6 и сетите, че имате масива, може да направите спред оператора или той пак автоматично прави обръщането от масив към брой аргументи. Ама това ще го гледаме по-нататък. Но по принцип можете. Сега въпросът беше,
Не как да си обърнем лесно нещото, не как да си обърнем масива в аргументи, ами как да си обърнем обекта в масив. И примерът, който беше даден е, еми, мога да направим така. const args равно на празен масив slice, защото си искаме да извикаме slice от клешния контекста. Arguments. Arguments ли ще ни е контекст? Тоест, може би искам да кажа apply. Така. Клешен е контекста. Аре, да, имаше го е тук на слайда. А, къде е слайда? Ето го тук е слайда. И да, само arguments. Дали ще викаме call или apply, едно и също между другото, защото така или иначе нямаме параметри. Should work. Оп. Така. Айде бе, точка call, да не се чудите защо няма там някакъв празен масив, но да, общо взето е това. Ето така, мога да обърнем към масив. Даже ако искате да сте много интересни, мога да вкарате и това нещо е тук, че да е по-интересно. И вече това е малко начетимо, но да. Това е начинът за обръщане директно в, на Ray-like object в масив. Просто най-удобният начин. Защо е празен масив? Еми защото трябва да е масив, за да има точка slice. Просто празен масив се прави най-лесно. Другия вариант е, еми да кажете Array prototype, защото този slice всъщност е дефиниран в прототипа. Prototype. Ама това е доста по-дълго записане. Доста по-лесно е да си създадете празен масив. Окей? Okay? Това работи, не? Не работи, ще да не работи. Така. Друго нещо, което искате да пробвам? Да пробваме? Защото има още примери, просто... Вие имате ли въпроси сега по това, което тествахме до сега? Да? Какъв е дис на някаква глобална функция, да кажем? Добре, примерно, ето тук, като извикаме max element, какъв е диса? Ще го демонстрираме като конзологен дис. Окей? Okay? Тоест, това е глобалния дис. Виждате ли какво се случва тук? Буфери, килове, долни черти, hurry, time, really, exit, TLNS, run, render, vs, не знам си какво си, user profile, Работи. Едва ли не всичко глобално. Това е глобалният контекст. Което е, нали, хубав въпрос между другото, че го зададе. Защо? Или вижте сега в браузъра какво се случва. Тук идваме, copy-paste, затваряме си скобата, тук диса е undefined. А, не, грешка. Извикваме функцията и виждаме какъв е диса и той е undo. Браузъра, това е window, прозореца. В Node.js, това е текущия файл един вид. И сега е бил по-интересен момент. Аз спомням си, че имаше някакво място, дето е тотално различно, ама сега няма го оцеля. Имаме и по-интересен момент, в който какво става, ако това нещо всъщност беше функция, която извикваме. Не един диск какъв е. Просто е написан в другата функция. Идея? Всичко, което е в скопа на самата функция. Не, не е всичко, което е в скопа на самата функция, защото пак е всичко глобално. Всъщност я сейв, рън наново. Пак е всичко глобално. Ето виждате конзол, някакви set timeout, рън-рън-та пляс, някакви буфери. Ами защо? Ами защото пак е... Всичко, реално извикването на функция става в контекста, в който е извикана. Освен ако тя не е property на някакъв обект, тогава контекста е този обект. Това, тази функция тук не е property на обект. Нали? Тоест тя наследява диса от горната функция. Ако тази maxElement я бяхме извикали с по-различен контекст, примерно бяхме извикали с контекста, празен масив, или празен обект, е така, празен обект. И то тогава
диса за тази функция щеше да е празен обект и съответно тази щеше да го наследи и също да е празен обект. Явно има. Не. Лъжи ви много долу. А, вероятно. Ама тук ако сложим console.log.dis, какво ще си? А, тук пък ще е празен обект. Или значи този е дис, а този е глобален. И сега с момента сте ли защо? Не, ако много държите, тук му окажем точка call и тази на дис, който да е диса на тази, и тогава и този дис вече ще е празен обект. Наистина тия скопове и тия дисове може са доста объркващи. По-нататък могат да станат още по-объркващи, особено сега ако ви покажа още няколко неща. Не, първата неща първо. Всички функции имат точка call и точка apply, нали така? Точка call и точка apply какво са? Функции, нали така? Е, значи те имат точка call и точка apply. Нали? Е, разбирате ли къде бия? Ако много държи някой от вас, може да направите точка call, точка apply, точка call. И сега вие ми кажете какво да напиша с скобите, защото аз си нямам представа, изгубих се още на предишното. Но можете да го правите. Даже ако не се лъжа, знам... Добре, ако не се лъжа, съм попадал на случай, в който може би се е налагало да знаете, че може да викате точка кол, точка кол, и това да има смисъл и това да върши някаква работа много ефективно. Колко често ще ви трябва? Но... приблизително... Но може да ви се случи. Просто... Още едно нещо, с което да кажете на приятелите си: ей, ти знаеш ли JavaScript, какво върти това нещо, може да сега го видях. И да, кажете го там, приберете се до вечера при, не знам, папагалчето или каквото да е. Кажете. Колко от вас имат папагал за домашен любимец? Върви! Ааа, повече от един. Колко яко. Добре, сега искам да покажем още някакви неща. Понеже, доколкото си спомням, да, няма точка bind, а в слайдовете каза, абе има точка bind. Знаете ли какво е точка bind? Има два варианта. Май са три. Да, три варианта. Да знаете, да не знаете и да проверите, или да не знаете и да изчакате аз да ви кажа. Което вече се разкоря на още два варианта, аз да знам и аз да не знам. Така, какво прави точка bind? Ами, точка bind закача нещо като default this контекст на функцията. И сега сте като какво казах току-що. Да кажем, че тази функция я бяхме декларирали с expression варианта. Равно на function. Окей? Okay? Затова ни трябва една точка запетая. И тук добре. Тя работи като предишната функция, т.е. мога да си кажем console.log max element от няколко числа. Така. This е глобалното нещо, както беше и одеве. До тук добре. Така. Защо е глобалното нещо? И всъщност е нещото, с където е извикано. Я да пробваме нещо друго. Примерно, ако имахме... Само надяваме се това мене да тръгне, обаче ако масивите имаха точка call max element, което е функция, която ще извиква max element, чисто и просто, само да извикаме call max element на масив, да видим какво ще стане, там какъв ще диса. Масив точка call max element от 2, 3 и 5. Я да видим какво ще се случи сега. Къв е дис? И тук е празен масив. Защо? Защото callMaxElement е property, т.е. метод на нещо, диса му е този празен масив и този дис всъщност се прехвърля към следващата функция и затова тук като конзологваме дис при второто извикване, получаваме, нали, не глобалния скоп, получаваме масивчето. Окей? Okay? Да, не? Прекрасно, чудесно. До тук работи, нали? Тоест, зависимост от къде извикваме max element, ще имаме различни дис. Без значение дали тя е property или просто я викаме от property. Сега е интересен момент. Ако този
function expression, ето ще сложа скобичките, му кажем точка bind, примерно празен обект, това означава, че това ще е контекста на функцията. Съответно, и в двата случая имаме някакъв празен контекст. Сега как да си личи, че е празен, и ето сега ще го направя да не е празен. Примерно ще е масивчето с числата 4, 5 и 6. Тук е празно, никъде да нямаме числата 4, 5 и 6, и сега и при двете зиквени, изведнъж контекста е масива от числата 4, 5 и 6. Та, точка bind всъщност е нещо като override-ва абсолютно всички места, където зависимост от къде извиката функцията, нали? То казва, али, диса ще е този. Няма да е откъдето извиката, ще е този, където сме байннали. Нали? И това се изпълнява само веднъж при извикването на самата функция. Окей? Okay? Са, можете ли да го променяте, т.е. можете ли да кажете точка call и да е нещо друго, според вас можете ли, не можете? Не можете. Защото нямах представа, не можете. Това е оверайдва тотално, казва това е. В смисъл, стига толкова. И сега идва един по-интересен момент. Какво става, ако тук байдваме те, контекстът да е this? Това байдване се случва при евалюетването на този expression, така че този this всъщност е this в момента на създаване на функцията, което е глобалния скоп. И сега колкото да оверайдваме и така нататък, винаги ще е глобалния скоп. Така, само дето, понеже тази функция не е декларирана, като, в смисъл не е декларация, не е function declaration, а е expression, чието scope е нищо, в смисъл някаква анонимна функция, нейният контекст е празен обект. Става ли ясно? И сега стигаме на по-интересни моменти. Аз май само на по-интересни моменти стигам днес. Така, ако искате мога да кажете на bint.call.apply.bint.edit, това си няма значение. Така, стигаме на по-интересни момент, до който е вече да кажем каква е разликата между flat array функциите и нормалните функции. Това е разликата. Ето тези неща, по принцип, значи виждате го отгоре как съм написал, за всяко от тях ще напиша отдолу еквивалентния fat arrow запис. Хикс отива в хикс плюс 7. Доста по-readable. По-малко пишете вие, някакво простичко, четимичко, съответно това ще е хикс по 2 и съответно това ще е хикс става 42. Ето. Даже тя ще ги стрия да не пречат. Това е така наречения fat arrow запис, който също поддържа да има няколко параметъра. Как? И трябва да ги сложите в скоби. Ето, примерно, x, y отиват в x плюс y. Това сте не виждали да го използвам, примерно, в reduce. Нали? Модел, като сумирахме числа. И също мога да имат повече от един statement. Как? Еми, като си сложите и тук къдрави скоби. И тук мога да правите много неща. Примерно, мога да кажете един конзолог, мога да кажете примерно return, хикс по y, не някакви такива неща. А по принцип мога да правите това с тях. Те са задължително, тези flat arrow function, задължително са expression-и, т.е. по-скоро наподобяват ето този начин. Нещо равно на function, на анонимна функция. Нали, ясно, че са анонимни, никъде не сте им задали име. Как ще им зададете име? Мога да кажете така, const print sum get product, така да е, равно на и това нещо. Оп, равно на и това нещо. Нали, че можете да го правите, може. И каква е разликата, защо не го използваме това като е по-пряко? Еми разликата е в този this. Всичките ето тия fat arrow function-и, може да ги представите все едно, че по дефолт са байнати към this-а, от който са създадени. Тоест, ако в тази функция използвате this, потенциално се стреляте много жестоко в кръка, с базука. Окей? Okay? Как мога да проверим? И не, тук, понеже нали обичаме, ще кажем console.log this. Така.
Така, и вече сега, да, за да стане нещо, ще кажем print sum of product 4 и 7. Така, какво излиза? Ей това нещо. Защо? Ми види, всъщност тук с точка bind this имаше същия ефект, нали? Еми това е, всъщност това е причината, затова не излиза онзи глобалния скоп. Ако му кажем точка call с надеждата да му сменим контекста, да излезе това празно масивче, и не, няма да стане, пак излезе празно обект, просто защото има ей този ефект. Точка bind this. Тоест извиква се с контекста, от който е създадена, а не от където е извикана функцията. Сванахте ли? Иначе казано, вероятно не трябва да ползвате this в fat arrow function. До сега аз го ползвах най-често за map, map reduce, for each, някакви такива неща. Нали? Там рядко използвах this. Даже при тях не ви трябва, защото там имате един бонус, че callback може да приеме масива, върху който работите, като трети параметър. Нали сещате? Първи параметър – чистотността, втори параметър – индекса, трети параметър е масива, върху който работите. Тоест така или иначе нямате нужда от this. Окей? Okay? Фанахте ли го това? Да покажа пример, освен? Ами, ето така, 1, 2, 3, 4, 5. Да кажем, че всяко число ще стане два пъти по-голямо. Нали? Това вече ви е ясно какво прави. Взима параметър, return V, параметър умножен по 2. Ако не сложим къдравите скоби, просто няма нужда от return. То по дефолт се returnва. Което е доста улесняващо, защото return е някаква дълга думичка. И сега да кажем, всяко нещо ще го изпринтим. Хикс отива в console.log хикс. Даже не ни се наложи да имаме дис по някакъв начин. Добре, да кажем, че ни се налагаше. В смисъл... Да кажем, че ни се налага да кажем примерно на... Знам ли? Тук да даже не се сещам какво искаме да правим с това. Да кажем, че на един ред искахме да изведем всеки индекс и предишния. Е, затова какво правим? Взимаме си индекса, взимаме си целия масив, е този трети параметър, нали? Callback-а на map, на for each, може да приема трети параметър. И казваме hix, и тук да кажем с... добавяме и предишния индекс. Array index без 1. Това има side effect, че първото ще е undefined, защото няма минус първи индекс. Но ето на. Какво се случи? Ето ги. Двойки, четворки, шестици, осмици и така нататък. Трябваше ли this? Не. Защо е всъщност този масив е масива ето към в този момент, след като мапа го ретърне. Просто така работят тези функции. Ако те ни го предоставиха и се опитахме да работим с някакъв this, еми нямаше да стане. Защо? Да кажем, че това го нямаме. Ако тук се опитваме да научкаме с някакъв this, еми не става. This-а вероятно е някакъв празно обектче. Ако се опитаме да го заобиколиме и това да ни е function с нормалния синтаксис за функция, така, какво ще стане? This ще е нещо, ама пак няма да е съвсем нещото, което ни трябва. Окей? Okay? Тоест, така или иначе на тия места няма да ни трябва this, че да се опитваме да го накараме да работи. Сега ще видим и тук, ако го смениме, ако се случи нещо различно, ще има честито. Return, fix по 2. Никой не ни казва this, така че все тая. Окей? Okay? И това са горе-долу fat arrow функциите и точка bind и така нататък. Преди да продължим нататък, малко напредваме, ще пусна направим една почивка. 10 минути. Добре. Продължаваме нататък, какво още мога да правим с тия функции? И първото нещо да ни от всичките е рекурсия. Колко от вас са чували рекурсия? Би трябвало да сте повечето, само обаче като кажа колко от вас разбират рекурсията и наистина ви обясня, мисля, че ще си свалите ръцете, да. Така, няма да влизаме, нали, вече в дълбоки подробности какво е рекурсията. Би трябвало на C-Sharp предните курсове да сте виждали.
А също сега ще разгледаме, в смисъл пак е рекурсия, рекурсията си е рекурсия. И още по-нататък в курса структури данни и алгоритми, там пък ще разгледаме пак. Все, понеже сте гледали рекурсия 1-2-3 пъти, нали? Там тогава на трети път като за късмет ще ви бъде обяснена, ама доста. Защо, какво, как, какво може да направите, как може да ви гръмне стека, как може да не ви гръмне стека, за какво я ползваме, там ще почнете да ходите по дървета, да ходите по таблици, да ходите по графи, и не само такива неща. Там ще... Абе, иска цяло има един набор от алгоритми, които имат нуждата от рекурсивна имплементация. По принцип, че може, нали? Отново нуждата не е задължително да трябва, но да, в смисъл няма да си говорим в момента с какво ще правим с тази рекурсия, ще си говорим за това как да я направим в JavaScript. И много е просто. Накратко, рекурсията е функция, която се извиква себе си по някакъв начин. Може да не е директно, може да е чрез друга функция. В смисъл две функции да се викат една друга, която се нарича, нали, земна рекурсия, обаче пак е рекурсия. Какъв е проблема? Еми, ако се вика до безкрай, се случват някакви лоши неща, като заделя се някаква памет в стека, стека се препълва, оверфейва, или просто решението ни върви много бавно. Реално в JavaScript мисля, че има как да задекуваме проблема с стека, но пак да всичко да е безкрайен цикъл, но пък да не е точно цикъл. Както и да е. Въпросът е, че рекурсията винаги ще остава, нали, един метод да се извиква сам себе си. По този начин, всъщност, ние мога да правим доста неща, доста математически редици като факториала и по-нататък ще пробваме примерно с числа на Фибоначи и така нататък, могат да се направят рекурсивно, което всъщност рекурсивно запис едва ли не математическата дефиниция. Няма да обсъждаме други езици, защото има такива, на които едва ли не пишете n там, факториал от 0 равно на 1, факториал от n равно на n по факториал от n без 1, така нататък. Това доста често се случва в функционалните езици. Сега едва ли не преписвате математическата дефиниция и то работи, в смисъл това е програмата. Е, в JavaScript и така нататък имате малко повече неща от сорта на скоби за извикване на функция, къдрави скоби за тялото, if за да си направите дъното и така нататък. И общо взето важните неща какви са, или дефинирате си функция, за да можете да извикате отвътре. Какво трябва да направите, за да може да извикате отвътре? Трябва да име. Брей. Това, добре. Гледайте са. Стана колко часа, сумата часа, не мога да напиша факториал. Факториал. N, приемам параметър N. И принципно, как се смята този факториал, но това е произведението на числата от 1 до N. Целите числа, нали? 1, 2, 3, 4, 5 и така нататък. Тоест, факториал от N е един ние вариант е да си въртнем цикъл да намерим колко, правейки, умножавайки числата. Другия вариант е да кажем, ние всъщност знаем, че всъщност какво знаем? Ние знаем, че примерно 0 факториал е равно на 1. Това вижда ли са жълтото? Да, не? По-малко. Червено е по-добре. По-червено е по-добре. 0 факториал е равно на 1, 1 факториал е равно на 1 и всяко следващо, нали, едва ли не умножавате. В смисъл, 1 факториал е от 1 до 1 числата, като умножите по 2 ще стане 2. 2 факториал ще е 1 по 2, да нека 2, добре. 3 факториал ще бъде 1 по 2 по 3. Или иначе казано предишното, което беше 1 по 2. Сега искаме да... Да, много грозно го написах. То май вече вас не випука дали е грозно или не. Така, това е 1 по 2. А 3 факториал всъщност ще бъде 6, защото 1 по 2 по 3. И цялата философия е, че 1 по 2 по 3 сме го сметнали ето тук горе. То е без тройката. 1 по 2 сме го сметнали ето тук горе, трябва ли просто горното да го умножим по 3. Тоест, n без 1 факториал, да го умножим по n и ще получим n факториал. Това е цялата дефиниция. Значи казваме, математиците какво правят? Казват, ние първото е такова, или достатъчното първи, защото в момента факториал зависи само от предишното, затова ви трябва само първото. При по-нататък ще видим, примерно при Фибоначи, трябва от последните две. Тоест, дадено са първите две. Това е една редица, дето казва, почва с 1-1 и после събирате някакви числа. И какво се случва? Математиците казват, 0 факториал е 1, 1 факториал е
mbzbno factorial poem. Сега, удивителното в JavaScript прави нещо малко по-различно, нали? И това равно, не е всъщност математическото равно, ние го нямаме точно по същия смисъл по програмирането, имаме точно и това. Factorial от n без 1, това е предишния, умножаваме го по n, и так, с return, нали, казваме, аха, factorial от n е factorial от n без 1 по n. Това е, нали, хубаво, прекрасно и така нататък. Да, видим, console.log factorial от 3, трябваше да е 6. Обаче, ние като сме изпуснали това дъно и се случва и това нещо. Maximum calls take size exceeded. Те от вас, които са правили някаква безкрайна рекурсия, бездънна рекурсия на C-Sharp, там са виждали, гърмили програмата, stack overflow, дрън-дрън, тъпляс и така нататък. Просто Node и .NET Runtime по различен начин си санитайзват това проблем. Това няма значение. В смисъл, идеята е, че сме си изпуснали дъното. Това е важното. И това е общо взето дефиницията за ей това първо нещо. Къде ни е края? Но преди да ретърнем, трябва да проверим дали не е стойност, която вече знаем. Тоест, factorial от 0, понеже знаем, че е 1, няма какво да си играем с глупости. Просто ще кажем 1 си. Factorial от 0 е 1. Във всички останали случаи имаме някакъв начин, по който е дефинирано, и ето настава. Съответно 3 факториал е 6. И съответно, ако искате и по-големи факториали, като например 13, ето на работят. Дали това е най-смислената имплементация на еди какво си факториал? Не. По-нататък, особено в курса структури данни и алгоритми, ще си говорим за неща като мемоизация, подходи всъщност, като мемоизация, в които можем да си оптимизираме малко тия неща, които се случват. Също така ще говорим за динамично оптимиране, там пък се случват същите неща, но по друг начин. И като цяло, в един момент ще видите, че всяка рекурсия може да се замени с нещо, което не е рекурсия, но често рекурсивното решение е удобно за писане и удобно за разбиране. Един вид експресивно е така. Прилича на това, което човек очаква, нали, по принцип. Така се дефинира факториала. И сега ще мога да дам други примери. Мога да дам. Важните неща, които трябва да запомните, имайте дъно. Даже ви съветвам, винаги като трябва да пишете някаква рекурсия, дъното си го пишете първоначално, да знаете, че надолу вече няма за какво да се тревожите за някакви крайни случаи. И само ще дам като пример и числата на Фибоначи, но това са едни числа, които почват с 1-1 и след следващо е сбора от предишните две. Тоест това ще е 2, сбор на тия 3, сбор на тия 5 и така нататък. Съответно, как ще декорираме някаква такава редица, ми Фибоначи, понеже зависи от последните две, ние ще трябва да имаме, тоест, да, ние ще трябва да имаме някакви две, от които да започнем, да се дефинираме. Тоест, ако n е 0, или 1, айде да, така, n е 1, видят нулевото и първото число на Фибоначи, ще кажем, че са единици, и това ще ни е дъното на рекурсията, и всяко останало го намираме като сбора на предишните две. Тоест, в момента дефинираме Фибоначи от n, всъщност е Фибоначи от n без 2 плюс Фибоначи от n без 1. Така. И сега като кажем, кое е, нали, I don't know, 15-то число на Фибоначи, ще видим, че то по някаква причина е 987. Браво, честито! Сега, защо се нуждаем от неща като мемоизация и 150-то число на Фибоначи е цикли, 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 цикли и няма да даде стек оверфлоу. Ние реално не дълбаем много стека, когато се замислите, всъщност правим само 150 извиквания на функцията, просто ги правим много пъти настрани. Да се получават там, може да си разчертаете едно дърво, кое се случва наляво, кое се случва надясно. Представете ли си го? Да, не? Да го начертая ли аз или няма нужда чак толкова? Да, един път върви по едното, другия път върви по другото, обаче от всяко от тях пуска още по две, от всяко от тях пуска още по две и така нататък. Тоест получават един вид много ръкави, много разклонения на програмата, всяко с дълбочина 150 в нашия случай,
затова стекане оверфлоува, просто докато минат всичките, които са доста в живото. Я да видим. Fibonacci numbers. Тъй. Fibonacci number. Няма ли някакво по-адекватна работа тук? Я да пробваме така. Долу. Моля? Долу в дясно на графика. Долу в дясно. Тази графика ли? Не, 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 аз не искам да ви покажа графика, аз искам да видим кое е 150-то число на Fibonacci, да видите колко е малко. На български са написали до стотното. На български са написали до стотното. Ето ние правим ето така, защото сме хитри. И това нещо казва... Аре, кажи де. Сега интернет умря, всичко умря. Чудесно. Fibonacci numbers, между другото има 140 редици, които започват така, по някаква причина. И тук би трябвало да има лист, май беше горе. Но аз ще си скролвам безмислено. Оставете ме. Абе, доста хора са писали за това. Добре, беше горе. Лист, може ми? А, ето. Е, верно ли? Добре, връщам се на Wikipedia. Не, 150 Fibonacci... Може ли да го напиша на Haskell? Да, ако имам сетъп на Haskell компилатор. Това е добра идея. Окей, 149-то число на Fibonacci е толкова с малко. Междуто, приблизително толкова стъпки ще отнеме нали, на нашата програма да го намери. Което също няма да е малко. След около няколко милиона години, с нулички отзад, ще е готово. Отново, няма, в смисъл излишно да се повтарям, но сметката за тока няма да я плащам аз. Така. Добре, ако за това ни правят неща като меморизация, няма да се захващаме сега с меморизация. Просто ви показвам, че има как да сте си, не сте си изпуснали дъното и пак да се прецакате. Има още по-жестоки начини. В смисъл мога да попитате кое е минус 150-то число на Fibonacci. И сега не закачвате дъно, в смисъл пак стекаше ви оверфлоуване, защото в един момент стигате до минус примерно 15 000 някоето, което нали, стигате и толкова, в смисъл, стека оверфлоуване. Така че не само трябва да внимавате с дъното, трябва да внимавате и това как си подавате, нали, в правилния формат си подавате аргументите. Тоест може, ако искате, нали, да затвърдите работата и да кажете примерно type of n, ако не е number, нали, throw exception, дрън-дрън-та пляса. Може да кажете, ако n е по-малко от 0, също, примерно, или exception not defined, или върнете някаква грешна стойност, примерно минус 1 или 0 или нещо такова, в зависимост каква е имплементацията. Тоест, зависи как обработвате резултата от функцията. Така, важното нещо тук е, че правим рекурсия, извиквайки функцията, която, в която се намираме. Окей? Okay? Има ли как да не знаем коя е функцията, която извикваме, за да извикаме рекурсивно. Ако е анонимна. Или ако е някаква, ние ни подават от някъде и не знаем какво е и така нататък. Примерно, ако това ни е подадено като параметър, той параметър ще има име, ама функцията, където е дефинирана, то може би няма да е същото име. Според вас има ли как може да... Има ли как да си извикаме без да знаем името? Това е за упражнение, не е много важно да го знаете. Е, ако не се лъжа, arguments ни предоставяше още една жусия. Така, къде си arguments? Добре, може би не беше arguments, ама нали, отново оставете ме да ме научкам. Да, оставете ме да го научкам. Така, не беше arguments. Ами нещо от сорта на коли NGN. Function. Аха, arguments коли дрън-дрън-та пляса. Я видим какво се случва. А, ето. И това връща
функцията, която ни е извикала, т.е. откъде сме били извикани. Съответно, там може да кажем една точка на им, за да вземем и самото име. Ей така. Фибоначи, Фибоначи, Фибоначи. И сега като знаем името, можем да извикаме функцията. Можем ли? Ще да знаем, че това е името, ама като стринг. Може да няма в глобален скоп. Има как? В JavaScript, разбира се, могат да се случват много интересни неща. Нали? Съгласни сте? Да, и сега само ще ви хинтна какво може да се случи. Знаете, че може да правим неща като Fibonacci.col и такива. Или като massive.filter. Нали? Помните ли, като си говорихме за обекти, че има друг синтаксис на извикването на property, не с точка? Като ключ от дикшнери, т.е. като асоциативен масив. Т.е. тези двете може да напишем примерно като Fibonacci с индекс стринга call или примерно масив с индекс стринга filter. Е такива неща. Само ви загадвам как може да извикаме функцията. Нали? Видеше си блъската главата, ако искате, ваше желание се. Не ви прилагам някаква психология, за да се опитате вкъщи. Изобщо. Не дайте го опитвам, моля ви се. Е така, но особено и това с празен масив филтър, между другото се прилага за едно нещо, което... Не, няма да си говорим сега за него, ама ако искате да срещнете, ме питайте ме. И аз ще ви гледам лошо и после ще ви обясня какво е. Така, добре. Какво е рекурсията? Нали, ако съответно някой има повече въпроси, ще ме пита съответно как да прави нещата извършени на слайда. Но за самия смисъл на как се извика рекурсивна функция в JavaScript, ми пишете и името. Това е. За какво е полезно това? Ами, всякакви дървовидни структури, всякакви графи, в които графи може да се изобразени като, отново като дървовидни структури, като списъци, матрици на съседство и така нататък. Дом елементите в HTML, дървото ви, всъщност са HTML, дом дърво, е дърво, нали? Дърветата обикновено се обходят рекурсивно и така нататък. Ако искате, мога да направим един такъв пример. Също доста лесно се пишат комбинаторни алгоритми, такива, в които трябва да генерирате примерно всички възможни пароли на пешо, който пешо първия му символ е буква, втория не е като третия и четвъртия е като седмия и е дълъг 8 символа, някакви такива неща. Някакви поредици, редици, както видяхме с... има слайда Fibonacci. С Fibonacci и факторели просто лесно се пишат. Че има както друг начин, нали има, може да е по-дълъг кода. По-нататък може да срещнете някакви неща, като бързо повдигане на степен, криптография, т.е. хеширане, цифрови подписи и така нататък. Абе, има теми, не е задължително неща, които ще ги правите с рекурсия на JavaScript, но ще се правят с рекурсия. И то идеята е важна. Окей? Така, искате ли да направим едно демо с някакво дом дърво, да видим какво се случва? Да. Да, да. Естествено, че искате. Така, добре. Какво ще си измисля? Еми, нека да хванем всеки елемент и да си приложим някакъв CSS върху него. Което принципно ще го гледаме повече в следващия курс как се случва, но нищо не пречи и сега да го погледнем, нали? Така, цялата идея е, че като имаме някакъв елемент, е примерно... Автопа няма нищо хубаво. Добре, харесвам си, ето към моята физиономия, това е картинка. Нали? Това е моя физиономия. Даже като е зумна, но е много видимо. Брайде, ще си хареса името. Така. И сега се надяваме да намерим този дом елемент. В следващия курс ще гледаме всъщност как, защо и какво е това. Но идеята, че има как, не като пишете в Node, но като пишете в браузъра, имате Document Object, който ви дава достъп на до дом дървото и можете да си селектирате по... Нали, в HTML за какво слагахте ID-та и класове и всъщност може да се навигирате по тях. Нали, не само CSS намира така елементите, с JavaScript също може да го правите. Така.
В случая може да си намерим елемента, ето го. Аз ще го сейфам някъде. Примерно let my name равно на това. И са идеята е, че по принцип в JavaScript можем да променяме CSS-а. Тоест трябва да кажем нещо от рода на style, примерно... Кво имаше? Айде кажете нещо креативно, нали знаете CSS? CSS Rotate. Така, Transform Property. А, чудесно. Айде някакъв пример. Transform Rotate 90 градуса. Това ще е нашия пример. Transform равно на Rotate 90 градуса. Какво стана? Нищо не стана. Ага. А, глупости. Да, аз пиша CSS, смисъл, чувам ви. Така. Ара, бе. То проблем е, че Сизъл, аз не съм сигурен дали тази ротация, като почнем да правим анимации или не... Ами, всъщност... Не трябва да добавя WebKit, Алекс. Това е добро включване, понеже Rotate е от по-сложните неща в CSS, не се поддържа навсякъде. И съответно има някои префикснати като -WebKit-Rotate, -Mouse-Rotate, което е за Firefox. В случая съм с Firefox. Само дето в Firefox мисля, че вече се поддържа с съответното правилното име. Така че просто трябва да научкаме в един момент. И нали, мисля, ще да се бавя, но мисля, ще да го научкам, за да... ви покажа. Ей, сега ще пробваме. Я видим. -Mouse-Transform. Не. Добре, бе, какво искаш? CSS Rotate Element. Цък, намираме някакъв екзампъл. Намираме ли -Mouse-Transform, Rotate, -Mouse-Transform, други работи. WebKit Transform, което ще е за хромовете, Opera си има някакво, други браузъри, ало. Това е хубаво. Всичко е хубаво, просто не работи. Сега има два варианта. В смисъл, или GitHub се бават с мен много яко, което едва ли го правят, или аз наистина не мога да пиша CSS като хората, което също си доста възможно. Аре, нещо няма да се промени. Дайте да пробваме с нещо друго. Трябва да е блоков елементи. Дисплей блок. Къде ще... Добре, това май не е едното. Виждате ли го? Добре, значи, освен това искаме да кажем елементите да са дисплей блок. Тоест, кода би изглеждал нещо такова. Абе, някакви дом елементи. Function Rotate Element, ще приемам елемента. Искаме да кажем този елемент да има style display равно на блок, което ще ни щупи цялата страница, освен ако всичко не е блокено поначало. И също така искаме Rotate, не, Transform. Какво беше? Виждате ли, вече го забравих. Наблюдавайте мързо в действие. Копи. Transform, Rotate и примерно някакво гадно число от сорта на 73. Нищо лично не към 73, ама просто... Да. Така. И сега това искаме да го извикаме за някакви елементи. И сега това как се случва? Я видим. Как ще се случва? И всъщност трябва да се вземем по някакъв начин най-външното нещо, да му обходим всички деца и да го извикаме за тях и така нататък. Как вземаме най-външното нещо? Имаме два варианта. Също да кажем, искаме document body. Така, примерно ще имаме една функция
rotate recursively, която всъщност ще рекурсивно ще намира всички деца и върху всяка от тях ще вика горната rotate елемент. Recursive. Така, тя ще започва от някакъв елемент. Така, ще го ротейтва. И след това трябва да се самоизвика за всичките му деца. Сега как имахме децата, и беше нещо точка children. Но май беше children. Което всъщност е array like object. Я да видим. Така, първоначално ще почнем от document body. То трябва да има точка children или child notes. Я да видим. Child notes text. А children. Но има една малка разлика между двете, ще си говорим в следващия курс. Така, имаме children, което обаче според вас масив ли или не? Пробваме го, reduce няма, значи не е масив. Значи array like object. Можем да го обърнем лесно на масив. Точка slice, точка call, нали така? Сега е масив. И като масив, какво мога да кажем? For each, за всяко, извикай, еми всеки елемент ще отива в rotate recursive, от Higgs. Или не, че казваме, просто трябва да кажем rotate recursive. Всеки рекурсивно го rotate. Така, я да видим. Тази функция, ето ще рефреш на страницата, да не кажете, че съм читвал преди. Дефинираме първата функция, супер. Дефинираме втората функция. Супер, сега всичко може да се щупи, може да ми върна компютъра, някакви такива неща. И казваме rotate recursive от document.body. И целият сайт се щупи, ейде. Заедно с плугина. Да, плугина също е част от бодито. Това е това отстрани. Да, и тук виждате има някакви неща, но си са те линкове да си работят, смисъл, може си цъкаме на тях, няма никакъв проблем. Така го направихме, това е рекурсивно. И от 10 треба код едва ли не. Нали, че може, може, трябва ли? Всъщност, що да не трябва? Айде, мога да пробваме с такова, с по 3 градуса, да видим дали ще е по-забележимо. Document body. Така, сега ще си го копна цялото. Ще рефрешна. Няма да видим само с 3 градуса. Всъщност, знаете ли какво? RS1. Сега ще се види нещо. Един. Ето. Прекрасно. Това може да е следващия ви проект. Нали? Ако искате, може да си играете. Нали? Нали? На рандъм на дясно, един на рандъм на ляво. Едно такива неща. Ще стане някакво шейки. So, айде, ако искате, напомнете ми следващия курс да го направим тогава. Окей? Okay? Да, Алекс, можем, въпросът е, че просто искам да покажа рекурсия, нали? Едно обхождане на дом дърво. Добре, айде, от мен да мине. Ето тук ще сложим array. Скоба. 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 А, така, благодаря. Тук ще бъде mat random 10 минус 5 цялото закръглено нещо такова. Ето една скоба може би. Ето няма. Нещо е такова. Мога да направим нещо такова. Refresh. Ето. Само че може, може. Ама трябва ли? Ето виждате ли, само той е леко накриво. Добре, само той. Но ето може си цъкате някакви неща, виждате, те се местят. Ето някакви настройки, ама те са тук долу. Както иде? Лепо забавно, нали? В смисъл. Просто фронтендерите няма да си им представя колко се забавляват по цял ден. Така... Добре, сега сме говорили за рекурсия, в смисъл...
всички им писнат рекурсия вече. Ясно какво е рекурсия? Ето, моят пример с обхождане на дома е по-интересен, така че скипваме този. Но общо взето идеята е, че всъщност ние тръгвахме от глобалното документ или window, както искате. Сега си го направих просто на бодито. С точка children взех всичките негови деца, всяко от тях нали си има деца, т.е. местните HTML елементи и така нататък. И всяко от тях има, и всяко от тях има. Т.е. аз имам функция, която е завъртия елемент, и имам функция, която е завъртия елемента и всички негови. И това всички негови, всъщност изиква още едно ниво на всички негови, още едно ниво на всички негови. И то реално рекурсията какво правим, и тези неща се изпълняват с този ред. Ха, оп, ха, оп, ха, така, после връща се, каза, а, има още един. Той си има съответно неговите си наследници там, каквито са. Връща се, следващия, следващия и така нататък. И реално минаваме през всички елементи, едва ли не отгоре надолу в страницата. Окей? Okay? Така, защо да не е лесна рекурсията с function expression? Еми защото трябва да знаем какво е името и това име, ако се промени, нали, става малко кофти. Обаче, ако не, искате да видя кралната, видяхме, че arguments.coli с двете дава името на функцията като string. И ако нали, много държите, мога да кажете, ами примерно мога да сложите едни скоби след това и да кажете new function от това и така ще създадете функция, която викахме себе си. Тоест вика функцията, от която е създадена. И, по един начин, по такъв начин може да бидвате нещо, което се самозвиква рекурсивно. Така, ако е с деклариране, т.е. в момента, в който дадете име, ще е лесно, защото знаете името, но както казах по-рано, ако това го предадеме на някаква друга функция като параметър и този параметър не знаем как се казва, т.е. какво имах предвид? Ага. Еми, това, което имам предвид е, че всъщност ето това, ако тази функция я подавахме като параметър на нещо. Примерно ще имаме function execute и подаваме функция, която да се екзекютне. Чайте само да напиша нали, като хората, защото сега в момента тотално с краката си го направих. Да викаме execute, execute ще приеме функция и ще извика с параметър, примерно 5. Така, да викаме execute от това нещо и всъщност в случай няма как да знае кой е факториал, нали? Ето в този случай е трудно да си направим рекурсията. Но ако всъщност знаехме, че ще се казва F, нали може би щеше да работи. Я да видим. С F работи ли? Не, F не работи. С факториал работи ли? Няма фактория в кода. С execute ще работи ли? Не, защото execute чака функция, не число. И тук трябва да направим някаква ужасна шашма. Ако се питаме да го върка рамен, нали ще кажем new function let us равно на new function от някак си разбери името. Няма да имаме параметри, някак си разбери името. Добави скобите за извикване от точка и запетая. Това би трябвало да е функция, която извиква нашата. Но всъщност не искаме да предадем параметри, който всъщност ще е n без 1 и тук ще стане някакъв ужас от сорта на us n без 1 и да може да тръгне. Явно не. Какво се случи тук? Unexpected token с кода. Сега пък какъв е проблема? Сега ще кажете, че съм спуснал просто някаква скобичка някъде. Аз не виждам грешка. New function anonymous. Името на функцията.
Всъщност не знам, няма да видим. Ние въобще не стигаме до коли, имаме някакъв проблем и тук. Не, коментирай и реда с си ретърна. Това ли? Не, да оцените три реда. Това? Да. Е, аз коментирам това. Колко остри съм по-долу? Е, това е ясно, че ще тръгне. Function. Може би искате... А, може би искаме точка name. Да, това има логика. Проблема с това да генерирате код по време на изпълнение, че не виждате грешките в генерирания код. Така че, не само, че безмислено бавно и ужасно, и че трудно се да бегва. Няма видим. Не може да направиш функция без параметри, която да извиква функцията, която е корито. Горе си за параметра. В момента работи. Не знам дали забелязахте. В момента работи, execute просто връща стоеността и ние не я използваме. Мога да кажем let result равно на това и накрая да кажем console.log result. И в 5 factorial е undefined, което не е така, нали, но доближаваме се, смисъл вече нещото поне тръгва. И сега няма да се мъчим с това, доказахме, че е трудно. Какво трябваше да се докажем? Съгласен сте и минаваме нататък. Да. Просто не се търпи вече. Кажи, Алекс. Можеш ли да правиш това без параметри да подаваш директно кори в скобички M без 1, без 3.0? Какво, какво? Вместо us от M без 1, да. Използваш argument.coli от M без 1. Защото все пак колиито ти е function. И би трябвало като му направиш скобите отзад, да върнеш стоим 100. Добре. Това има смисъл. 5 факториал, колко е? Arguments... Така... И пак е undefined. Що? Не знам. Уж при 0.1 и трябва да скара нещо. Какво се случва? Защото не ретърнваш в execute. Не ретърнваш в execute. А, честито. И това да ни е целият бък. Смисъл, и е така може да направим. Кошката може с new function да се върне, но вече няма смисъл. Окей. Okay. Така, абе по-трудно е, забелязахте го. В смисъл, както виждате някакви такива неща, малко не се случват. Нали? Защото просто в този момент това не е дефинирано. Чак трябва да се присвои, за да може да е дефинирано и тогава стават малко по-трудни неща. Така, видяхме достатъчно бъгове. Сега как ще го направим, това не е интересно. Показахме го вече. Две думи нататък, просто защото нали, ще стане 11 часа, да не искаме. А местните функции, ами можете в JavaScript да декорирате функции вътре във функциите. Това не е никакъв проблем. Как се случва това? Ами се случва вътрешната функция Y. Тя, нали, виждате, че е function declaration, обаче е декларация, която е валидна само за тялото на Higgs. Тоест, всеки път, като извикате Higgs, ще се декорира функцията Y, която ще може да извиквате дори нагоре. В смисъл ще може да извиквате ето тук, преди в Хикс, но все пак нагоре от Y. Нали? Просто защото вътре в Хикс, само вътре в Хикс може да извиквате, а понеже декларация може да извикваме по-нагоре от създаването, както беше с декларейшените. Окей? Okay? Което, нали, хубаво е, става горе-долу, работи, яки работи. Проблеми, както казах, така всеки път, като извикваме Хикс, ще се създава нов Y. Което по принцип не е толкова с проблема, а проблема е обаче за перформанса. Е, така да е на програмата ви. Съответно, избягахме думите от устата. Моля? Да, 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 аз си ги събирам от въздуха. Така. Съответно, ако много пъти ще извикате функцията Higgs и за всяка наново създавате, декорирате нова функция Y, ще е бавно. По-добре да декорирате някъде друга, да я подадете като параметър или нещо такова. Така. Ако не използваме, подставите Y, ако подставите Y на функцията, не ги не изтриване като гърлшко или нещо. Какво? Ако някои подставите декларация на функцията, не ги използваме. Да. Се ли изтриват вече? Да, те се изтриват. Въпросът е, че ако пак извикаш функцията, ще се създадат нова. Никога няма да се преизползват старите.
Тоест просто няма как да го заобиколиш. Трябва да си е сейфъл някъде. Да. Добре, така какво означава това? Или, айде сега ще копирам примера. Function hex, function y, ето на, дори мога да не извикваме y, въпросът е, че всеки път като извикваме hex, нов y ще се създава. Един y създаден, след изпълнението на hex е вечно забранен, нали? След това още един y се създава и след изпълнението на второто извикване на hex ще е вечно забранен и така нататък. Е, това е нещото, което го прави бавно. Защо понякога ни трябва? Но понякога знаем, че тази външната функция ще извикаме само веднъж. И тогава няма никакъв проблем всъщност да си създадем вътрешните функции. Тогава какъв е смисъла? Вътрешната функция знаем, че не може да се пипа отвън. Нали? Тя ще има one-time use отвътре. Освен ако не я експознем по някакъв начин. Примерно, ако я ретърнем. По-рано видяхте как правих функция, която ретърнва функция. Нали? Ей, такова нещо може да направим в JavaScript. И всъщност това е доста важно. Как можем да гарантираме, че функцията ще бъде извикана само веднъж, но може да направим анонимна функция, която да е expression, и след това директно да я извикаме. И това се нарича IFI, Immediately Invoked Function, функция, която извикваме веднага, и в английския съвред, веднага извикана функция, израз. Нали? Така, често се случва да правите такива. В смисъл, вие може да напишете целият JavaScript без да ги правите, ама кода ви ще е една салфетка. Или баничка, или каквото искате. Така, каква е готината работа при тях? Външната функция, която създавате, тя ви създава някакъв скоп. Вътре в него може да си изолирате променливи, може да си изолирате функции, може да си изолирате майка си, баща си, може да си изолирате. Така, един вид не набутвате всичко в глобалния скоп, а може да експознете само нещата, които ще ви трябват. И това за какво го правите? Но всъщност енкапсулирате някаква функционалност вътре и експозвате само методите, чрез които искате да манипулирате тази функционалност. Сега, първо, за да може нещо да е експрешен, аз как правя най-често, как доста хора правят, слагат скобите или по този начин, или по този начин. Така, оказва се, че всичко друго, примерно някакви удивителни, някакви амперсанти, някакви събирания, пак правят цялото нещо да е експрешен. Всичко като едно плюс или 3 амперсант, амперсант изглежда много грозно и така нататък или удивителните, затова хората най-често слагат скоби. За тях сте сигурни, нали, че няма да се наруши това, което искате да изпълните. И това да го направите да експрешен е много вярно за браузърите, както видяхме по-рано. Там не тръгваше без съответните скоби, нали си спомнят? Добре. Така, защо ги правим? Създаваме си нов скоб и вече може да така може да избегнем всъщност колизии между имена на функции, например. Тоест може да имаме две ифита и във всяко да си създадем хикс, но всяко хикс всъщност да е различно. Едното да служи за едното if и другото за другото. И така нататък. Добре, примери с ифите, всъщност не знам дали има в слайда, ами доста такива, ето такива, ще правим особено за модулите. Ами така един вид правите модули. Само да си направим някакъв const counter, ще бъде ifi, така, и ще го извикам веднага. Тук ще си имаме една стойност value. И какво ще ретърна? Ще имам функцията getNext. Тя е вътрешна, нали? Няма как да се достъпи. Какво ще прави getNext? Събира валюто и връща стойността му. До тук добре. Сега какво искам да направим и ще ретърна тази вътрешната функция. getNext. По принцип нямаме достъп до нея, но понеже я ретърваме, или някак си нейната референция се прехвърля навънка. Тоест тази функция се изпълнява заради вторите скоби, резултатът от нея се присвоява на каунтер. Тоест каунтер ще стане ето тази функция. Нали? Добре, сега какво става като извикаме каунтер? Нали, каунтер е функция. console.log каунтер. Какво ще стане?
едно ще ретърне. Или едно ретърнва. Защо? Вали от 0 става на едно, ретърнва се. Козика на пак. 2. Супер. Защо вали е станала едно от предишното извикване? Става 2, връщаме и така нататък. Окей? Бане. Ето, мога да извикаме няколко пъти. Сега какъв е бонуса? Има ли как да ресетнем каунтера? Да го направим на 17, или на 0, или на минус 9, да го, или на пешо, като стринг, или каквото иде. Отвънка не. Тоест, ей това нещо, всичкото е енкапсулирано, и какво е използваме? Ей това, експозваме GetNext метода. Ако искаме, може да направим възможност за анулиране, без да позволяваме достъп до валото, без да го правим, примерно, произволна стойност, може да кажем така, и ще ретърнем обект, в който getNext ще бъде getNext метода и ще имаме resetCounter, който ще бъде, сега ще го дефинирам горе, една функция простичка, която се казва resetCounter, която какво прави? Анулира валото. Няма да позволяваме да стане нещо друго. Съответно, какво се случва? Counter в момента е обект и този обект има property getNext. Т.е. тези неща вече са getNext-ове. Нали? Защото вече връщам обект, който съдържа методите. Това е ясно, нали? Да, не? Добре. Сега обаче, якото е, че имаме точка resetCounter метода, който има достъп до това вътрешно value. Нали? И мога да го нулира. Тоест това ще заведе 1, 2, 3, нулираме го и после това нулирането всъщност пише undefined, както и да е, и после пак 1 и 2. И точно и това става. Окей? Okay? Ето такива неща ще правим доста нататък. В смисъл, общо взето това е начинът, по който почвате да си билдвате модули. Скривате неща, инкапсулирате ги и така нататък. Добре, въпроси за тези неща има ли? Да? Нека конкретно към лекцията. Видях, че не са включени презентациите на нито една от следващите лекции. Има в GitHub, по принцип. В смисъл, в GitHub има материалите, ще бъдат линкнати в системата, просто по-късно. Има ли въпроси са по лекцията? Тези модули може да се каже, че приличат на класове, а не на тези в C-Sharp. В смисъл, C-Sharp и JavaScript са доста различни езици. Това е нещо, което нали, не трябва да бъркате. Стават нещо като класове, имаме различни имплементации. Дори може да си правим различни инстанции, ако искате. Ифитата са един вариант да ги правите. По-нататък ще видите, че никога не стават излишни, има и по-простен синтаксис вече да си правите самия клас. В смисъл, в ES 2015 вече имаме и думичката клас. Нещо друго? Въпроси? Добре. Еми...